Здравейте, ме гледате, аз съм Пиракронер и тук с мен Шауър 101. Здравейте от мен. Не знам дали имам скин, но аз не съм момиче. Потвърждавам. Имаш скин на русо момче. Еми да бе, затова казвам, че не съм момиче. Да бе, и косата ти е като цвета на той, на Да бе, осъзнам бе. на паржолата. Здравейте! Така, и сега ще ви покажа моята къща, но в този крален трябва да дойде с мен. Да, няма ти я гривам споко. Ти дори не можеш да я намериш в кула. Сама. Ами да, не мога да я намеря, да ти изпращам ли телепорт. Това спеше. Проекти. Окей. И както виждате, това гъче, че ми зарежда, бе. Заби ми къткъс. И ето я къща. Както виждате, доста е готинка. Епична има една. За първ път, когато ти видях да знаете, преди къщата му беше разстояние едно блокче, вижте. Ама сега си я направя 3 блокчета. Хора, между другото, ако ще видим тези две блокчета, ще се намерим в мина, която не искам да ходя, защото може да ми намерят къщата, която не е готино. Той ли бе? Да, той. Ама гъш паниш в миналите. Не, има вода. Ще ти бе, мога да скоча. Не скачи, не рискува е, бате. И сега, искаш ли да се махме? Какво? Искаш ли да отидем в портал на Survival? Окей. На портала на Survival ли? Да. Окей, аз отивам там. И аз спам. Ама мен докато ме телепортне, ще мине 100 часа. Цъкни на табелата с 10 бутон. Това е кевещо. И ще телепортне направо на Survival, бате. Нека са си направили без врати и са си провейкнали. Ето те. Там видях някакъв играч, беше ми лагнал. Да знаете, не съм с X-Ray. Опитах да си форс апдейта Minecraft за 1.6 и ми съм на Нодуса. Да, и аз ще я форс апдейта. Ама не ще, брат, не ще са такова. Да бе, не ще, аз я форс апдейтнах и съм още на 1.5.2, може би не се я качили още. Тя има, както 007 се казва, още няма в България. Или The Fireworks Man. Къде отида? Изхвърлим от сървъра и ще се върнем, когато джойна. Връщам се след малко. И така, относно тук. Аз ще опитам да намеря изоставена мина, веднъж скочих от там, където не ми беше заредил и виждах под земята, къде има лава и къде има емералд. И ако знаете, аз съм с X-Ray. Хакер Мазен. Не бе, аз нямам X-Ray, аз не мога да се окача, аз не знам къде се окача. И да знаете, ако се чуете какво е IP-то на този сервер, гледайте ми втори епизод, там го има. Не бе, да го казвай, това си е нашата тайна. Отидох по някаква мина, магна гадна, от която няма път. За каква е нашата тайна? Аз само казах IP-то на сервера във втори епизод. Аз сега май снимам седми епизод. Човек, вземи си кирка, за да копаем. Намерих мина. И ми вземи една на мене, аз просто ще я дам. Аз нямам кирка, на мен ми лагва като гъс. И на мен ми лагва, не мога да си взема купчето. Не мога да си взема купчето. Лаги ми като гъс. И аз си отиди в къщата и аз си тъпа. Ако искаш се тъпа до мене. Как се пише? Продиктувай ми буквите, защото не мога да ги напиша. Виж, пише ти в чата. Има някаква симочка да влезе в сървъра. Да, Ангел за нея разправяше. Вика Симочката.
Къщата ни преди беше тотално изгрифана, дами и господа, нали, гледахте епизода. Бях го паузирал, защото виках админа. Сорка, че не го гледах, че не гледахте тази част, но клипа беше станал много дълъг. Трябваше да го паузирам и след това го спра. Човек, как ти се пише името, изплати го на скайпа. Добре. И не може да го напиша с мене. Както виждате на всеки клип, скайпа ми е в описанието. Аз след 5 минути ще спирам клипа, защото ще стане 10 минути. Аз ще ги снимам като много се намеса. Защото един клип 5 минути ми се качва за 1 час. Но споко, ще се погрижи за всичко. Ще се качи. Гледай да го написа правилно. Честно не можеш да напиши името правилно. Вампире WLR. Така съм написал. Теди там си, ама веднага ли трябва да стана почиваш за Бога? Ама трябва да пише на тъс мотанечка. Готово. Време. Ей, включи моя скайп описанието, не знам какво ми е. Да ми спомне? Да. Не искам. Да. Окей. Изпрати ли ми телепорт? Да, удобно. И моля ли ми грифе фермите, защото, както виждаш, тук беше изгрифано, фермите ги нямаха, един ти ги нямаха и админа. Добре, един от 30. Дай пара дали. Ще ме вземеш моя. Трябва ми един тиста. Админа, май носа да го направя. Ами админа в момента е в сървъра. Може? Окей, ти ми каза. След малко. В този 007 много ме дразнеше за Бога. Само викаше легит и аз му викам като. Да. Както ще админа в сървъра, може да видите. Ами големи, както ти ми каза, не ще кажа нещо. Да си заплатя. Не съм ми кажа да заплатя. Гледам клипове, да го видя. Ами да гледаш! Няма. Коста. Заглушавам. Не знам какво стана с него. Някой му викам. И така ще си продължи клипа. За клип. Ама га. Да, господа, след малко ще спирам клипа. Какво? Теси, имаш половин час. Не, мама каза, имаш половин час. За мен ще дойда. Няма. Значи, мамо! Не знам какво става с него. Не изглежда. Добре, сега вече е спокойно, аз ще се кара за олева. Дай, как е, мама се кара за олева. Ейко, преше. Опа! Грифна бедиска. Построя отново, че аз не мога да го взема, забия ми като гъс. Опа, бе. Дай да се спаля. Чао. И той затвори. Не знам защо. Ами, това смятам да е за клипа. Съжалявам, може би е бил доста кратък, но съжалявам, но не мога да снимам по-дълги клипове 10-11 минути.
Това беше от мен за този клип.